Добре, здравейте и от мен. Искам да започна първо с благодарност към колегите, с които бяхме и ни посетиха в Alma Libre център. Работихме заедно, споделихме доста информация по темата, главната тема Сладолед, бази и съответни варианти с и апликации с топъл сладолед. Преди да разкажа за малко повече от самата днешна презентация, бих помолил за съвсем малко време всички колеги, които сте тук и работихме заедно, да дойдете тук зад мен, да дадем дипломите, съответно да кажете, ако има нещо, което ви е направило впечатление или пък дори да е негативно, това би било един голям плюс в близко бъдеще за нас. Така че заповядайте зад мен, тук заедно, за да... Да, заповядайте. Една снимка ще ни да ни направят колегите, няма да отнеме повече от 2 минутки. Заповядайте, момчета, вие също сте част от нашия отбор. Айде една крачка напред. Да, добре, супер. Давайте, господа. Ели, вие две... Окей, айде една снимка с Ели. Да, заповядай. Добре, започвам директно с Майя Венкова. Заповядай, майче. Моля те да се обърнеш на там. Да, да кажеш някой. Ами, много съм доволна от самата презентация, дето правихме днес. И всичко е много вкусно и качествено. Бързо, лесно. И бързо, и лесно, и вкусно. Какво ви направи впечатление? Благодаря много. Какво най-се откори от това, което направихте? Кое най-те впечатли? Ами, като вкус, като структура? Всичко. По принцип. Благодаря. Окей, благодаря. Заповядай. Заповядай, можеш да седнеш, за да... Меглена. Минчева. Извинявай. Привет. Заповядай. Ти беше на вчерашния ден. Какво ти направи впечатление? Топлия сладолед? Топлия сладолед ми направи впечатление колко лесно и бързо едно заведение или производство без машина може да се направи сладолед. Много кремозен, много мек, нежен. Просто беше уникално. Да. Предимството на този сладолед е богатството на млечните мазнини, които се разтаплят в устата, а не е както обикновения сладолед, млечен сладолед, когато го хапваме. Да, това е голямото предимство. Това беше разкошен сладолед. И диапазона, който ви отваря да, на вас, възможностите, точно за това говорим. Които може да придадем различен вкус с различните добавки, които има на разположение. Телипестве, рягата и другите неща. Просто необятни възможности за човек да експериментира и да има свой акцент, свой авторските лични, права. Авторските права. Добре, благодаря ти, Меги. Ели Иванова. Ели, заповядай. Благодаря ти. Заповядай. Моля. Да. Заповядай, извинявай, че така. Просто две елите имаме в днешния ден. Твоето впечатление, мнение, съвсем откровено. Моето впечатление, както винаги, с много хубави неща. Ни изненадвате, за което ви благодаря. Много от тях ще вземеме, така да ги нарека, и ще ги вкараме при нас. Това е страхотно. Аз съм готов с още един рецептурник с идеи. Значи ще идваш при нас. Добре. Okay. Благодаря. Аз също благодаря. Благодаря. Ели Иванова. Ели, заповядай. Благодаря. Заповядай. Аз също благодаря. Да.
Ами аз искам да благодаря за интересното обучение. Не за първи път присъствам. Повечето неща са ми познати от други презентации, но въпреки всичко дава възможности за творчество. Когато имаме динамични продукти и да. Знаеме горе-долу като идея какво имаме, непрекъснато може да дострояваме с нови апликации, нови компоненти, нови визии и съответно клиентите да бъдат постоянно в едно приповдигнато настроение какво ново ще имаме да. В нашите витрини. Благодаря ти още един път, Ели. Благодаря. Да, заповядай. Румен Георгиев. Да. Окей, ти ще му го предадеш. Добре. Има извинителни причини, за да не е колегата с нас. Даниела Даянова. Даянова, добре. Благодаря ти. Заповядай. Всичко беше много интересно, нови неща за мен имаше, качествени продукти, страхотна визия, всичко окей. Какво по-хубаво от бързо, лесно производство, нова визия и голяма страхотна гама. Страхотна визия. Окей, благодаря ти много. Венцислав Георгиев. Благодаря, Венци. Благодаря, аз. Заповядай. Моето за нас беше удоволствие. Благодарим за вниманието, за отношението. Научихме нови неща, които ще включим в нашата гама. Доволни сме и след така напред. Телефоните са отворени по всяко време. Разбира се. И сме на разположение. Да. Благодаря много. Искра Йовчева. Правилно ли? Заповядай. Да. Благодаря. Заповядай. Благодаря. Значи аз като човек, който за първи път имам възможност да видя как се изработва сладолед и така нататък, много лесно, достъпно, лесно, улеснява и като процес на работа, много съм впечатлен от презентацията. Страхотно. Благодаря ти още един път. И Христо Георгиев. Безкрайно благодаря. Благодаря. Безкрайни благодарности на екипа на Alma Libre. Специално искаме да благодарим на господин Льолюс. Много сме доволни от всичко, което видяхме тук. Продукти на Фабри са на едно много най-високо ниво. Световни продукти. Просто съжаляваме, че свършва презентацията. Сега е ваш ред да ги произведете. Благодаря и аз. Поема Захари Сирот, както ви казах, два пъти върху себе си. Защо е така? Първо, защото кометът е изключително финна, второ, защото вътре има в съдържанието на брашна и има включен хмел. И то хмела на толкова тънки прахови частици, в смисъл по центробежна сила и по формата на сито, тези, които излезат навън, т.е. най-микро нивата на това, което излезе, е включено върху проекта, разбира се, и съответно това абсорбира повече и така сила. Ако имаме торти, които трябва да направим 800. Да, повидвал съм, нали? Ага. Добре. Торти, които трябва да ги направим 3D или облечени, или малко по-високи, работим с този панишпан, който е малко сиро. Не случайно го пускаме сега, това се готовя с този разговор. Окей, яйцата повече не ни трябва, нали? Не. Аз се за 6 минути и ни ги подаваме. Още една-две минути. Нека, не. Не са отваме. Няма проблем, това се подробно се балансира в фурната. Но въпреки всичко, колкото може, и така, караме да се пече 170 в рамките на около 8-9 минути. Целта е да не го пресушиме, да не го пресушиме да стане на бисквита, а да си остане като пандешпан. Веднага сте два, а тук на маста го правим, без пъпки, моля ви. Моля, без пъпки, защото после ще става на... На кулич. Да. Така че, позволете ми да покажа преди да го направите. Окей, да.
маса тук. Каквото правим, колкото може на тази маса. Супер! Разбира се. Къде си кога е? Кажи, Филателфията е за маса. Това видите ли работим с сега? Работим с колко ви материали. Попитахте... Аз си казвам, че си журналисти, работим с колко. Усещате ли колко фино са балансирани мазнините? На първо място обаче е, че от прясно мляко, на истинско прясно мляко, тяхно прясно мляко. Еле ви работят на принципа на затворения цикъл. В смисъл и при млечната сметана, и при техните продукти, имам преди кремната сирена, трябва в самия процес да се включи малко сол. Това е валидно за всички млечни сметани. Еле ви обаче как включват сол? Включват така по време на пастеризацията, ами, тъй като са горе в високата част на Нормандия, където е близко се до морета и така нататък, поливат тревата с морска сол. По естествен път солта влиза в тревата и като басат на нали, кравите, а те са пак са специална селекция крави, порода има предвид некаквито идеи, те не купуват млека от всякъде, те си имат тяхното си мляко. Кравата да се вече солта е влезнала в млякото по естествен път през нея. Да, това е изключително силен и важен момент. Така че отделно, поне говорим за елеви, нищо е знате, но при не. Млечна сметана елеви правят само първите 6 месеца в година. Тогава, когато тревата е млечна. През другото време, прясно мляко и някакви други продукти, но това е главната сила. И веднага се открива, когато се опита, присъства на млякото, на истинското мляко, с протеините, с вътре, с абсолютно. Изгледайте грива, качели сме при най-легрия специално за кленското сирене. Там има много и важни и годни подробности. Вижте, хареса ли ви? Да. Търпи я. Иначе може да рискуваме да стане като държавния тотализатор. Какво това ли го пише? Да? Рискуваме. Те големите хубаво нека да си останат. Това нека да имат пет големи. Колкото може ги правиме твърде ред и помежду тях. По-правилното печене на върховната, когато минава горещия въздух, и така да бъде леко шахматно. Заповядайте и нататък. Давай. Ето и разместа, тук може да добавите, ако искате и малко вкус. Така, сега ръка ти е много, ако позволиш. Ясно. Добре, нали ще ми позволиш леко? Ама не сега. Окей, добре. Леко, съвсем. Що трябва, че ясната ръка ти е болеща. Просто позицията искам да кажа как правилно да хващаш. Боже. Сега всеки си има свой заработен нали, начин, но според мен как би било най-правилният вариант. Когато имаме по-голяма основа нали, смес, лявата ръка държи горе, където е свивката. Дясната, това е показалец, че тук смитат отзадната. Разбира се. Тя е много по-удобна. Схващам и така, а лявата ръка не ни е водеща, няма на усета какво пускаме. Ето сега. Дозирам, нали виждаш как съм подманал. Дозирам. Ниско долу пускам. В последния момент завъртам, за да мога да образува шапка. Виждаш. О! И след това, тук се свършва. Леко припускам и да. Съм отново завъртам. Заповядай. Добре, ако те ти сега после аз направиш пътен, да не ви влага. Не ни бавиш въобще, всичко е гранаж удобни ни. Почти. Ще има не за мисъл. Браво, супер. Колкото може, но малко пъпче. Аз не знам колко ще разлива тази. Не, не се разлива. Така ли? Да. За мен, когато правим месетове, знаете, че тръгваме от светла фаза, постепенно към тъмно. Нали, пускаме си теорията,
разбираме ванилия, затова имаме бишкоти, затова имаме забайон, нали, по-долу в една гама. Затова може да пуснем карамел, карамела няма да попречи на забайона, например. След карамела какво? Ами да може да пуснем млечен шоколад или черен шоколад. Не, алчно попреде, нали? Да, тогава мием. Не случайно на етикетите на производителите да пише може да има следи. Да. Да. Така че пускаме в момента. Да. Окей. Пускаме го да се върти. А така разтрупваме и шоколада. Виждате, че бързо и лесно става. Без пастеризация, без нищо, когато няма машина. Малко след като се съхрани с време, тъй като шок, при камера и при съхрани. Ние тогава вече можем да ползваме за този съхрани. Нещо, което се малко ще започне. Съпътваме да постраните и започваме да правим едно да се бъде от вас. Това е интересно. Когато въпроси, ако имате, да ви казваме да се бъде. Конкретния Daily Paste, като малко за добавяне на вкус при сладоледа, там където има захари, включваме и малко мляко, за да балансираме захарите, като да балансираме и плътността на сладоледа. Така че това са вкусителни пасти. Както и Nocciola прели и Nocciola... Да, кремоза. Моля? Не са еднакви. Разликата каква е? Горното е Nocciola прали, значи там са 50% изпечени лешници, конкретен сорт, например Пиамонте сорта, и другото е захар, 50 на 50. Пралина това означава. Пралинка всъщност започва до 40%, но тук говорим за Nocciola прали, която е 50 на 50 с захар. Долу Nocciola кремоза е пак същия лешник изпечен, само че по формата на паста. Паста вече говорим за 100% паста. Лешник. Няма нищо друго. Така че моля. Въпрос, че вътре захарите така са съобразени, че да не замръзват. Сладоледа, знаем, че стои на минус 14-16, в някои случаи има и по-ниски температури. Така че тук има главно инверто захар, която да не кристализира по време на замръзването, да остави и лици. Всички сме виждали, нали, сладоледа, как има едни, нали, като се направи топка, като се гледне, как има етеризиран вътре. Така че веригатото играе такава роля. Плюс декора отгоре на сладоледа, за да отрази какво има вътре в него. Правиме чистки, например, както преди малко говорихме, ами разбира се, към базата включваме крема сирене. Как и колко? Вашите рецептурници е посочено. Да, ама какво ще, за да го превърна не само в сладолед, а вече и в сладкиш, нали? Следващото ниво. Ами разбира се, трябва да имам една добра хрупкава основа с патрето сухарица и сахарица основа, която е натрошена, обработва се малко с захар и леко с сол, за да има по-силно присъствие, като характер говоря. Добавяме и това, включваме и, например, вирегато Амарена Лайт, любимици. И тук вече отиваме на стандартния сладкиш чизкейк, примерно в Нью-Йорк. Дали, за да дадем малко маркетинг на това, което ще изложим в годината. Така Владо, например, е направил един уникален сладолед с КДИ. Който бурно. Това не го да кази. Но не знам как го приеха клиентите, нали, какво се казва, че добре, дали? Моля? Толкова. Значи, ако... Защо го попитам Владо първо, защото сме достатъчно и... Клиентът може да каже, абе, там има някаква... Да, да. Сега е хубаво да имаме, примерно, една опушителна паста, там някъде зад витрината, в такива случаи, да му покажем на клиента, да види, ето ги парченците. Това виждаш и това
е отразено в сладоледа. Ама това ли е истинската ванилия? Тук вече почвате да си говорите с него. Включвам съвсем малко Deli Based ванилия, просто за да го опитате. Тук пак казвам, че не е балансирано с прясно мляко и захарите, за да усетите силата. Ето, моля, ще видите. Въпреки, че ще изпуска, а тук ще сложа съвсем малко Deli Based Nona Rachele. Какво представлява Nona Rachele? Реално това са закодирани спомени, нали, като от Нона Пава Рейчел. Което ще рече тогава във времето, когато отидахме при баба и в ония момент тя правеше бисквити. И мерише на брашно, масло, захар и яйца, ама след изпичане. Така че тук са тези спомени, които ви казвам. И малко има портокалов акцент като допълнение вътре в него, нали, съответно и като цвят. Ванилията хареса ли? Кремовата структура, дали е топа сладолед, дали е торта, трябва да бъде от началото до край еднаква. Така че тук за тези торти не трябва около 4 панища, но другото ще го нарежем с малко кутърче и ще положим и в чаша. Слагаме 600 грама и всичките останали суровини, които са вътре. Пускаме в миксера, добре да се аерира. Всъщност топла сладолед ние обогатяваме самия сладолед, който си имаме. Това е главно за фирми производители, които нямат сладоледени машини и не произвеждат сладолед, а си купуват от някъде. Ползват този сладолед, който го имат, включват малко повече мазнини, за да е топло сладолед, за да стане... Топло да слагаме? Да, да. Слагаме ти, за да ти измръзва ръката. Това е да се подсумова. Да, да. Да, да. Призър, моля. Тези, ти трябва да още една страница, ще направим шоколадовата, давайте шоколадовата основа. Готова е. Ако не ви вони, това да я лечим, ще си по-добре. Защо си? Няма проблем. Да се пастеризира. Никакъв проблем. Така, тук вече минаваме на Ферреро. Как усетите? Да, го опитам. Усещате ли колко повече масленост има в сладоледа? Значи при изненадващо отговора на въпрос. Но при минус 18 градуса, когато го извадиме, нали, топлия сладолед, той остава в устата, като създава иллюзията за топлина. Това идва като реакция от повечето мазнини, които са включени в него. И то не твърди мазнини. Такива, които се разтопяват на телесна температура. Така хубаво, както видяхте, заглаждам в момента. Слагаме двете нива на панишпан, не знам къде от тяха, а може и двата диска. Да, слагаме ги, разбира се, тук ако искаме може да включиме някакво варягато, например Amarena Light, включваме варягато като етаж или като кули, след това запечатваме с останалата част от крема, фризер и така оставаме да замръзне. Ако имате шок, разбира се, че шока е идеалният вариант. Опасявам се, че ще трябва да направим още една доза от същия крем. Да, с
мисля да имаме и за чашата. Запитам за малината да обрежем 4 глава. Кой бе? За малината. Да, да, за ягодата ще ни трябва. Да, благодаря. Защото, нали, с помощта на шпатова, както стандартно, просто си я заваждаме, махаме излишната част. Вече ягодата готова ли не? Ако е достатъчно добре, Елина, може да давайте. Кое? На отзад зад мен. Моля? Окей, скризе. Фризер, моля. Фризер, ай, още една страница ще направим с... Шоколадовата, давайте шоколадовата основа. Готова е. Ако не ви това вече, ще да си по-добре. Защо си това? Няма проблем. Така, тук вече минаваме на Ферреро. Въпроси? Не им се получи. Да, а тя решава да не се обади и да каже бе, какво се случва, тук какво да направи. Едно-две движение, напълно достатъчно. Оставаме да се отцеди. Ако има някъде микрочи, леко може да го спукаме. Иначе събираме отдолу, ако има някаква сълзичка от гласажа. И поставяме. И от тук нататък вече може да сложим декор, примерно темперина, шоколад или нещо, което сме предвидели за конкретния вид. Хайде, колеги, да опитаме за заповядайте. И него ще го ползваме като рибес вътре в базовището и вкалетиш. Там има решетъчна ръжица и лицето, като ти е по-удобно. Може ли някъде ми донесе чашки? Може ли